И здравейте отново и сега тук сме на черепа и... така. Okay. И моята програма е много натоварена днеска, защото, както знаете, Сафир. е зима и се стъмнява много рано. О, Тоест гъле. дните свършват много рано. Взимам сафир и някакъв грам пада отгоре. Браво те. И защото смятаме да излизаме навънка и имаме домашни, но те са малко и трябва да ходя на фризьор и такива работи и направо... Не, днеска ги бихме на 4-2. Браво. Пъти днеска набиха толкова. То нашите са само ние тримата вършим работа. Нашите, ние сме изморени от Ние пък всякъде. още в първите минути вкарахме 2 гола. Точно, нали, аз там избирам отбора и защото останаха там по-слабите. Аз си добрах някакви филми. Ние сме отморени, защото те са 4-ма от силите. Викаме им застъпница вратата пак. Пък ние имаме някакъв такъв шибан вратар. Просто не имаме. Шит, мъда. То Данито беше на врата, аз бях на врата, Ян беше на врата, ама не мога просто. Те 4-мата там, едно циганче, не добро, сама не такова ниско. Добре. А и 3 от нашия клас. Те направо... Отдел ранил, за първи път виждам едно нещо. Един от нашите, нали, там те отбива топката върви супер бавно към него. Точно така до него му сигурно на 5 см от крака му да е минала и човека се остави. Те се я взеха, тръгнаха към вратата и не вкараха. То просто... Се отида към Марбъла. Марбъл. Аз тук пускам нета. Добре, какво прави толкова? За какво се е направил почиващ? Стояно. Аз му писах. Точно сега ли реши? Но те винаги се отпочваш. Сигурно снима клипите. О, гъве! Ама не му е сега времето. Що? Трябва да науча една информация, т.е. да видим какво ще правим, защото... Добре, тази лава откъде идва? Ой, не бе, бягай! О, шит. Гляда клипа. И то клип сигурно стане малко дълго, че има да бъде голям час. С малко. Да, ще влезна в компа и ще цъкам вместо тебе и няма ти позволя да го спреш. Ти можеш да цъкнеш клавиатура, къде? Сега ще дойда при теб, ще сбим и... Аз имам 2 клавиатури. Ще щупя едната... И друга... Зората ти ще... Аз имам още една, която не съм включил. Аз не позволя да включиш. Добре. Аз ще отида до магазина, ще купя клавиатура, която е бежична. Дори не трябва да се включи, за да работи. Тогава ще повредя комп. Аз тогава ще нема някакъв да те уби. И да не ти позволя. Айде. Правиш ли се? Да, правиш ми се. Само. Ходи мисъл до Кенефа, трябва. Не, аз трябва да отида. Ама не мога. Ама не мога. Добре, отивам. Не. Добре. Да отида ли? Това е най-глупавия въпрос. Да отида ли до Кенефа? Добре, айде отивам. Здравейте, потребители на YouTube или Vlogs или там, на който даретец или там, като пишеш и качва клипа. Аз стигам до... Кенефа. Да, до туалетната и... много поздрави от мене за там, който гледа клипа и браво. Ще върна след... Зависи. Отивам. Колко съм хотел. Окей. Това е странно. Добре, що си карча Iron клипката? Някой може да ме си? Не мога. Кой ще се върна? Били с така малко. Тоест мрамор. Искате да наречете?
собираем марбл. Когда собираем марбл? Ну, это как? Окей. Не могу. Все. Ну, какого фото скажешь, да? Ну, и тоже спавнил, в каждом случае. Я снял, конечно. По-моему, сегодня сказал. Май. Не, понял, я не смысл. Не знаю, как сказал. Приключения нет. И делаем. Теперь мы вот там очень крайне взять. Это его. Тоже странно. Но и всем странно. Окей. Как это собираем. Три. Начал читать. И сам будет бесплатно. Сам короче, тушим. Сам. Эй. Добре, сега вече става. Как ще ми правиш? Ама ти кой текст използваш? Ами... Екит. Ай, така я почна да снимам. Прати го. Като върши скипа. Сега, зарезам нов. Добре, изчакай. Кажем, ще го правя. Без да правя. Ето. Така да спрат. Айде, спрат. Спратих? Не съм. Прати ли го? Не, изчакай. Ето. Тихо. Да продължим. Сега... Си забравих крафтинг тейбъл и точката там да на темпа. Сега ще взема дърво, защото умря си и изчезна. Правим тук. Така. Ще... Забравих как се казва. Ще ме гукам тук. Бил. Так. Все, второй, помогаю, видел, ты просто как скотч. Цель. Стой. Ну, ты почти не чего за? Было. Очень звонишь все остальное. Даем просто сюда. Окей. И сейчас можно просто. Он будет дальше. Пока. Вроде все хорошо. Позволим себе хорошо походить. Так. Окей. Так, может быть, тоже. Так, справится. Окей, делай. Всегда было как закончить. Просто шире умера, еще раз справа.
Okay, so okay, there is one more thing. That's gonna be a good one. Oops, that's it. Alright. Hit the card. Ooh, that's it. Yeah, hit the card. Okay. The shooters. So, one person. That's it. Yeah. Yeah, so enjoy. Guys, andare che poi non rosetta in una sta facendo di questo, ti scuserò su quello che per просто читать достаточно намерение туйного желания пойти девушки красотой. Это такая. Okay, so get it, choose purpose. Я знаю, что нужно. Нет, знаю, что нужно. Что точно сколько и начался пробовать запрещенный можно гадно брать. Правильно, что что не помнишь.
Вот, 100% что я разделю на части. Пусто. Она припи. Добре. Не. Фланка ти кидаме долу, мога да бъда. Фък. Добре. Помък, умира. Фък. Не. Имам още шанс, О, тук ме трепа. Фък, you scared. И умрях. Окей. Така. Вече те умираме. И скелет. Много ще трепше. Да. Критикал. Critical damage. Не, точно не. Напред да... Окей, така, да си дадем итемите. Сега, поне съм на пълна кръв. И сега трябва да се направя 102%, трябва да се направя един час. Окей, всъщност ще видим. Изчакай. Всъщност може да се направя един. Човек искам да правя нещо. Да, знам, че това ще ме пада. Да се отляпя да не съм направя, че не е правя нещо. Да, може да се направя. Ще съм правя един чест. И така, някакво иска да събля и да чест. Окей. Напълно се взема сега. И какво ще е? Какво е точка? Да, все пак ще е. Може точка. Ще паузирам да взема чек. Окей, оказа се, че това е оф. Така че пробвам да бъда точно. И сега да пробвам да включи. Добре, що ще? Пътка ще оставя. Кръчка. Не го спорта. Край. Ще цапнем, ще ви скъде. Тук, ама не знам, че просто каната. Сега да не това много ще почне да бъде. Още не става. Окей. Първо ще ми почне. Значи... Добре, сме открити. Значи да видим. Все пак. Не знам. Така. Добре. Ще. Не така хора. Много да направим. Така. Изчакай сторите. Клементирката. Окей. Значи, ето трябва да е повечето. Тоест, трябва да направим. Окей.
Окей. Это пошла правильно строчка. Это пошла так. Это пошла правильно. Так, так. И... За что это? Ну, красный, да. Да. Если не перечислю. Да. Кстати. Может, вот и ментальный такой. Вот это еще из КД на экране. Да, все. Окей. Не знаю, что это. Нет. Окей. Давайте комментарий только. Что это такое? Нет. Не так. Это там. Окей. Значит. Сколько? Пошел буквально. Пошел. Пойти. И это иначе окей. Махом. Окей, кажется, скачал. А это вот это. Подключение. Откроешь. Да, совершенно другая плечи, потому что это весел и ничего. Конечно.